За мен е изключителна чест, привилегия и едновременно удоволствие да застана тук пред вас първи, за да открия церемонията по честването на 50 годишния юбилей на катедра Икономика, организация на туризма и специалност туризъм и 8-я Черноморски туристически форум. По-точно първият министър на туризма в България, госпожа Николина Ангелкова. Министър на туризма. За мен е изключителна чест да бъда днес на това събитие с двоен характер. От една страна празнуваме един изключително знаков 50 годишен юбилей на специалност туризъм в Икономическия университет Варна и бих искала да поздравя ректора, всички студенти, всички професори и преподаватели, защото без вас ние няма да можем да предлагаме добър качествен продукт и няма да можем да развиваме туризма. Затова аз съм много щастлива, че присъствам на този 50 годишен юбилей, още повече, че утре е първият рожден ден на Министерството на туризма. Така че отново много знакова дата. Искам да поздравя и организаторите на 8-я туристически форум за това, че продължават да бъдат активен партньор на туризма и насочват фокуса и вниманието върху бъдещите перспективи. И заглавието на днешния форум е именно регионалните културно-исторически продукти на България, тъй в многообразието, е именно да покаже бъдещите тенденции. Не случайно Световната организация по туризъм казва, че до 2020 година културният туризъм ще бъде водещ. И към момента повече от 60% от туристите избират културата като причина за своите пътувания. В България повече от 11% от туристите заявяват, че идват с цел туризъм, като всички, които посещават страната ни с друга цел, 80% от тези, които посещават страната ни с друга цел, посещават и културно-исторически забележителности. Не случайно и ние заложихме на културно-историческия туризъм като фокус в нашата реклама за 2015 година и за 2016 година. Защото смятаме, че само по този начин ние можем да бъдем различни и можем да се диференцираме от продукта, който останалите държави предлагат. С нашите ценности, които имаме и с личното докосване. С новия индивидуален подход, който ние показваме туризма през очите на другите, през преживяванията на другите, оценката за нас от другите. От другите имам предвид всички вас, потребителите на туристическата услуга. И за нас това е много важно и затова залагаме на този нов подход в рекламата. Културно-историческият туризъм може да бъде двигател на растежа за всички региони. Затова и Министерството разработи 8 културно-исторически дестинации. Варна попада в две от тях. Едната е морските крепости на България и другата е градовете и столиците на българските царе и патриарси. И смятам, че по този начин, визирайки и акцентирайки върху всички важни културно-исторически паметници, не само тук в морската ни столица, но и навсякъде, на цялата територия на страната, ние имаме едни съвсем конкурентно способни двигатели на растежа. Не случайно и към момента България е на 21-во място по конкурентна способност на културните ценности. Имаме всички дадености, всички факти и статистики сочат натам към перспектива на това България да бъде една водеща културна дестинация.